Искам да ви науча на една много полезна конструкция на английски. I feel like. След нея може да сложим или ing форма, или съществително. I feel like doing something или I feel like something. Нека ви дам малко примери. Например, се чудим какво да хапнем за вечеря. Яде ми се пица, например. I feel like having pizza for dinner. Или пък е петък вечер и хем ни се излиза, хем ни се остава вкъщи, за да гледаме филм. Защото навън май е много студено. I feel like staying home and watching a movie. Или пък, ходи ли ти се на разходка? Do you feel like going for a walk? What do you feel like doing? Какво ти се прави? What do you feel like eating? Какво ти се яде? What do you feel like drinking? Какво ти се пие? В моите уроци ще намерите само полезни и практични неща, които може да използвате, когато говорите английски, поднесени по лесен и разбираем начин. Коментирайте по това видео, ако имате интерес да учим заедно. И сега, след като свърших вече работа, мога спокойно да кажа I feel like having a glass of champagne. Cheers!